клипа, който снимаме. Той е четвъртия, който ще качим, или третия там, не ги броя. Това е Българ 76, който е 13 лева. Това е профил на Калян Радев, новия, който за 2 дена вдигна 13 лева. В края. Това е много важно, хора. Ето го, движи се. Той е магиосник. Ето това е инвентара му. Виждате ли го? Удивителни ръкавици. И има удивителни ръкавици. С удивителни. Има някакъв дракон воин, който е 12 левел и има удивителен щит. Хеле, Няма ли да ходи да се биш, бе? ще стори горски. Ще стори горски с кон. 40 магически. После ще лука съберем 10 кафе, отиваме в мистърс през нощта. Аре, с кой? 40 лева магиосник на кон. Влизаме в катакомбите. Се ночи се спи. Са. Той използва телепорт. Молния на Сандар. Бие ги. Идват много. Той дали ще се справи? Аз ще се справя с 29 левел, нали хора, представете се. Една ловна мрежа и е готово. Получава отломка. Остава му един. Получава нормално 10. Имам бронзов пръстен. Има бронзов пръстен. Чакай. Подобрен пръстен с печат. Вижте. Яко. Добре. Сега ще се телепортирам. Вие вечерта ще ходи в Мистърс. Мистърс през нощта. Ще ходи в Мистърс през нощта. Това е много важно да го кажем. Да знаете, хора. За него е толкова важно, ама толкова важно. Убиха ма. И умря. Но нищо, той все пак е 13 лева, но е трудно. Но тук не спира клипа. Ще го продължим още. Докато стане 2 часа. Покажи колко голд имам. Има едно злато, 62 сребро и 60 мед. 54 слава и 0 дънкани. Отново влизаме в катакомбите. С път ще тръгна по си направо. Опа, закъс... имам шупена броня. Става лошо. Не, резулта ми е... Ще мога да се поправя спокойно, имам достатъчно. През кафе, 15 лева. 15. Брара се казва. Бах тякото име. Нали, трябва да уважаваме Брара. Добре, аз имам така някакви тъпи квеста. Аз съм ги извършил и двата. Знам, обаче това дето за или такива, как беше? Много малко ти струва. Точно. Аз трябва да подавам някои неща. Инвентар не ми трябва. Не ми трябва. Трябва ти ми. Това не ми трябва. Не трябва ми. Просто не печат. Не ми трябва. Не ми трябва. В момента продавам. Аз се сърнаш. Добре, ти ще го продавам. Ти да го продавам. Нет. Ти може да го продавам. Бери по-бързо. Бе, аре, по-бързо да си отличам ти. Хайде, през нас и найде. Има кон 22 лева. Някой, който 22 лева има кон, представете си хора, той вече има езда. Колко е напред, с материала, ние още нямаме нищо. Тако? Бързо езда. Така.
Влизаме в катакомбите. Аре. Хайде, бе. Пак ли, бе? Оди, бе. Чакай. Имам гърба за жалост. Туф. Шуф. И как ги гърми пръст. Жизел за калфи. Проблем пръст. Ето го Българ. Се бие срещу някакви 14 лет, дали ще ги убие. Бива един, остават му много. Туф. Пак ли Жизел за калфи? Отивам, май на епизода ще кача левел. Виж колко малко ми става. Да. Вижте колко малко му остава. Ако качи лева, това ще е много яко. Защото е пич, нали бе. Че кара москвич. Не искам да умирам. Аре, няма ли да ме скача така? И то много. Шпион, то имам да убия. Шпион. Жреца имаш. Не, шпион. Жреца имаш. Шпион. Жреца. Жена ме кой е за шпион. И аз какво да направя? Ука си стар. Ай, ги взема. Без да ги вземеш. Не. Кой се свори на нас? Добре. Сега ще кача левел. Как качиш лева трябва. Без да остава 2 минути. 45 левел. Дракон воин. Той ще къде съм. Аре, няма да ме скача тук. Аре, бе. Сиде, бе, малко ми остава. Знам. И той качи левел. И се като умалиш. И се скоро. Вече 14 лева хора, представете си. О, Петка става местната. Една майсторска точка за опит. Нас лева, да, това не е шега. Нали? Ето спомням. То се е по-лесен, отколкото не. Да, знам. И край на клипа.